След като сме направили процедурата за сканиране на минерали с нашия детектор OKM Rover C4 заедно с супер сонда, ето тази, ние може да преминем към етапа за анализиране на данните. Виждате, след като сме прихвърлили файла към нашия компютър и сме отворили програмата Visualizer 3D Studio, файлът да излежда по този начин. Ние трябва да го завъртим на страни, да да се вижда ето така на екрана. И след това трябва да търсите ето такъв бледо, виждате ли? Ето такъв цвят. Виждате ли самият цвят? Той е такъв бледо зелен. Именно този цвят той е много труден за разпознаване на пряка слънчева светлина, затова когато работите с вашия компютър, по-добре намерете някакво сенчесто място или най-добре работете от вкъщи. За да може да видите именно точно този цвят. Ето, обърнете още Веднъж, виждате, това като цяло е много труден за разпознаване цвят, но именно този цвят трябва да го търсите.